Юпитер в Близнаци. Както казахме, Юпитер е планета на разширението и каквото пипне, това разширява. Когато Юпитер е в Близнаци, в рождената карта на човек, то това се превръща в все едно мега Близнак. Ако мога така да го кажа. Това са хора, които са изключително социални. Изключително социални. Тяхната мисия в живота е да бъдат информирани и да бъдат общуващи, да бъдат сред хора. Това са чаровни хора, честни хора, които са приятелски настроени, правят изключително много приятели, имат изключително много познати, познават всички в хода си, познават всичките си съседи, окей, са с всичките си колеги, имат 1 милион хора последователи в социалните си медии. И истината е, защо всъщност това е толкова необходимо? На пръв поглед, когато кажа, че мисията на Близнаци е да говорят, може да звучи изключително повърхностно. Но и смешно, и абсурдно. Нали, то как мисията в живота ти е да говориш, нали? Това е странно. Но, когато се замислям, Близнаци за мен и енергията на Близнаци е като новинарски канал. И това са хората, които са постоянно информирани. Къде ще бъдеш, как ти ще разбереш какво се случва в света и света около теб, ако нямаш новини, ако нямаш социални медии? Как ще разбереш какво се случва, ако твоите приятели или роднини не ти звънат да ти кажат: "Ей, баба, еди си коя си, какво се случи, знаеш ли?" Та, може да звучи много абсурдно и много смешно, докато не се замислям, че всъщност Близнаци са хората в нашия живот, които са новините, които са социалните медии, които са тия клюкарски настроени, общуващи хора, които ще ти се обарят и ще ти кажат. Близнаци са хората, които обикновено знаят първи. Ти нямаш представа, къде те знаят първи. Наистината е, че те имат изключително много познати. Те имат изключително много приятели. Те знаят много, защото обичат да си разговарят с хората. И те не го правят нарочно, за да клюкарят. Те не го правят нарочно, за да хората да им кажат тайните си. Не става въпрос за тайни. Не става въпрос за дълбоко емоционални, силни връзки. Става въпрос за обмяната на информация. И това е знак на Близнаци. Това е енергията на знака на Близнаци. И Юпитер в Близнаци, това е много разширено. И всъщност, преди няколко дни разговарях с един Близнак, който каза нещо, което ми остана в ума. И много исках да го кажа в това видео. За да мога да опиша как се чувстват Близнаци, когато не могат да общуват. И Близнака каза, цитирам: "Да мълчиш е наказание." Край на цитата. И за мен това беше едно от най-близнашките неща, които аз съм чувала някога, за това, че да мълчиш е наказание. Да бъдеш на работа, където ти не разговаряш с хора, не общуваш с хора, да живееш сам и да не можеш да излезеш и да си поговориш с хората, това е наказание. Ние хората сме социални същества, имаме нужда да си говорим, ние така научаваме какво се случва. И Юпитер в Близнаци, затова исках да го кажа в това видео, защото, както казах, едно от най-близнашките неща, които съм чувала някога, да мълчиш е наказание. Та за Юпитер в Близнаци, общуването, информацията и учението носи късмет. Това са хората, които трябва да бъдат постоянно информирани. Не говоря да бъдат експерти в дадена област. Не говоря за това да бъдат професори или да бъдат майстори в нещо. Юпитер в Близнаци притежават много неща. Постоянство, упоритост не са едни от тях. Юпитер в Близнаци са много гъвкави и адаптивни. И това е точно както новинарските емисии. Всеки ден има нови новини. Социалните медии буквално на минути се променят какво се случва. И това са и това е близначката енергия. Тази гъвкавост, тази адаптивност, да можеш ти да изтриеш това, което си чул, да забравиш това, което си чул преди 2 минути, да можеш да се фокусираш върху това, което чуваш в момента. Толкова са бързи близнаците, Юпитер в Близнаци. И късметът им наистина е в това те да бъдат постоянно информирани. Информацията, знанието им носи късмет. Не дълбокото знание, не експертното знание, не това да забият в
не знам, примерно в някаква програма, която е 6-7 години учиш нещо да станеш експерт. Това не им носи късмет. Носи им късмет постоянното общуване, постоянната информация, постоянното учение на нови и нови, нови неща. Няма проблеми, че старите се забравят. Това е за да може да се обновяват. Няма как ти постоянно да учиш нещо ново, ако не забравяш старото. Ти трябва да направиш място на мозъка си за нови неща. Умът на Юпитер Близнаци се използва за добри каузи, за любопитство. Но точно така е. Юпитер Близнаци обикновено животът им се води от тяхното любопитство, от това, че те трябва да научат нещо, че трябва да научат най-новата клюка, най-новата информация. Обикновено те са прекрасни студенти, те са прекрасни ученици, просто защото те много обичат нова информация. Това са хората, които гледат новините, те гледат, четат новини, те гледат всичко, което е за да бъдат информирани. Няма да забравя никога факта, че имам приятелка, която е близнаци, която е единствения човек, който аз познавам, който става рано сутрин и вместо да влезе в Инстаграм и Фейсбук и всички останали социални медии, тя влезе да чете новини. И единственият човек, който аз познавам, който сяда и гледа Народното събрание, за да види какво се случва и за да бъде информирана. И за мен това, тъй като е абсолютно класическа, стереотипна, близначка енергия, че ти ще седнеш и на теб ще ти бъде интересно. Никой няма да те накара да го направиш това нещо. Ти трябва да бъдеш информиран, така че ти трябва да седнеш и ще ти бъде супер интересно. Сутрин като станеш, да вземеш вестника и да прочетеш новините, да си първия, който ще научи нещата. И да използваш социалните медии така, че да научаваш нови неща, да следваш новинарските канали, да следваш новата информация, да бъдеш отново и отново и отново и отново информиран и да бъдеш първия, който ще каже на твоите приятели: а, ти знаеш ли какво е станало? Да им звъннеш и да им кажеш. И както знаем, в този живот информацията е злато. И тези, които са информирани, тези, които са знаещи, имат повече късмет в този живот. Така че Юпитер в Близнаци е една прекрасна позиция за хора, които постоянно трябва да бъдат информирани, постоянно трябва да бъдат начетени, знаещи, адаптивни и гъвкави. И сега нека си поговорим за негативните им качества. Те могат да бъдат обвинени в това, че са адвокати на дявола, обикновено се чува много често, просто защото Юпитер в Близнаци могат да се поставят на място на всеки, могат да видят логиката в позицията на всеки един и са достатъчно умни и гъвкави, за да могат да променят мисленето си, така че да защитават противоположни казуси, противоположни мнения. Те могат да намерят доказателства, те могат да намерят доводи за абсолютно противоположни позиции и в противоположни ситуации. Което означава, нали, за околните, че те нямат собствена позиция, че те са дволични, че те са адвокати на дявола, нали, те нямат собствена позиция, собствено мнение. Това не е така, просто Юпитер Близнаци са достатъчно гъвкави, достатъчно знаещи, да могат да покажат знанието си всяка една позиция, всеки един конфликт. Те могат да защитават и двете позиции, дори повече от две позиции. Те могат да, по същия начин, те могат да бъдат обвинени, че са нелоялни, защото могат да защитават няколко противоположни идеи, каузи и позиции. Те виждат доводите на различните хора и на различните позиции. Те могат да кажат, нали, научни факти, които да подкрепят това нещо. И в същото време това на околните може да изглежда се едно. Те сменят позиция, нали, не са си избрали една позиция и са нелоялни. Нали, не защитават само един човек, не стоят до него. А те казват: окей, нали, той има право тук, окей, тя има право там. Нали, смисъл, те са и на двете позиции, че на повече от две позиции могат да кажат: да, окей, това е окей, да, аз разбирам ти какво казваш. И могат да бъдат обвинени в това, че са нелоялни. Могат да бъдат обвинени в това, че са
толкова много обичат хора, толкова много обичат да общуват с хора, да бъдат социални, да имат толкова много познати приятели, че не могат да останат с един човек, нали, в този тип романтичен смисъл, нелоялни. Но истината е, че хората и информацията са горивото на Юпитер в Близнаци. Ако им го отнемеш, те са като риби на сух, те не могат да дишат. Да мълчиш е наказание, както каза Близнака, с когато разговарях. Така че трябва много специфичен човек, който да разбере, че на Юпитер Близнаци им трябват хора, трябва им информация. Това не означава, че те не са лоялни. Това не означава, че те не са влюбени в теб или че ти изневеряват. Просто им трябва хора и информация. Другото негативно качество е, че могат да бъдат обвинени в цялата тази логика. Юпитер Близнаци е изключително логичен, фактуален, нали, фактите, научен знак. Много разумен знак. Могат да бъдат обвинени, че са неемоционални. Това е в крайност, в която Юпитер Близнаци се хванат изцяло и само за логиката и за фактите. И всъщност не обръща внимание на емоциите си. Не обръща внимание на емоционалния си живот, както и на емоциите на останалите. Това е в крайност. Това е в... обикновено, стереотипно, Близнаци обръщат внимание на емоционалния си живот и на емоциите си, но когато те са много време фокусирани върху логиката и върху разума и върху това да бъдем обективни и разумни, могат да загърбят от време на време емоционалните си нужди. И могат да бъдат обвинени в това, че те не завършват проектите си. Както Юпитер в Овен, така и Юпитер в Близнаци, силата им не е в това те да бъдат постоянни и упорити за дълго време, дългосрочно. Но и затова те могат да бъдат обвинени в това, че те започват много неща, но не ги завършват. Това е негативно качество на всички Близнаци, на всички позиции на Близнаци в рождената карта на хората, където имаме близначешката енергия. Там можем да бъдем обвинени, че там не започваме много неща, но не ги завършваме. Истината е, че Юпитер в Близнаци се интересуват от много неща. Те наистина започват много неща, но много бързо им мръзва. Те са много гъвкави, те са много адаптивни, което означава, че ако те не виждат смисъл да продължават с нещо, ако те не виждат логиката в това да продължават нещо, те няма да продължат с това нещо. Според мен има някаква истина в това, че те не могат да завършват проектите си, но истината е, че те започват много неща и обикновено, как се казва, няколко години под една мишленица, така се случва с... Не е необходимо да бъдеш близнак, за да знаеш, че ако започваш 1 000 000 неща, трудно ще ги завършиш, трябва да приоритизираш. Приоритета на близнаци, на Юпитер близнаци, не е да завършат нещо, а приоритетът е да научат възможно най-много за това, което са започнали, защото им било интересно. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.